Здравейте, аз съм Shadow Hex, мен е Габи и днес сме ви измислили едно много интересно предизвикателство на Minecraft. Нека ви обясня какво точно ще правим. Ще строим къщи, но по по-интересен начин. Първото, което е, ще изтеглим рандом местоположение, след което ще изтеглим рандом стил и накрая размер на къщата. Тук сега на личите сме изпринтили абсолютно всичко и ще сложа една снимка ето тук, така че да видите абсолютно всичко. Местоположенията са сгънати и ги пускаме в нашата урна. Също така да ви кажем, че и вие ще участвате в това нещо, понеже накрая ще трябва да определите кой от двамата се е справил по-добре. Интересно е, че няма да се повтарят идеите, защото всеки ще си изтегли по едно и те са само по един брой, така че няма шанс да се паднем с еднакви неща. Понеже си дама, изтегли си първото лище. Я не мърмичай. Я да видим какво ти се падна. Така, нейната къща трябва да бъде построена в океана. Прекрасно. Поне можеш да плуваш. Така, ала вала портокала, какво ще ми се падне на мен? Нека видим пустинята. Защо пък да е гадно? При мен няма капка вода, при теб пък грам суша няма. Сега, нашите интересни постройки. Нека видим какви ще бъдат те. Този път обаче аз ще си изтегля къща. Която и да ми се падне, ще я направя. Ще ми е много интересно, ако се наложи да правиш Барби къща в океана. Или къща на дърво в океана. Това ще бъде интересно. Така, ами на мен ми се падна Барби! Барби в пустинята! Опаля, опаля, опаля. И небостъргач. Уау! Това ще бъде първият небостъргач, направен в океана. Дойде време и за последното нещо, което трябва да изберем, а именно размера. Те са 4 на 4, 8 на 8 и 16 на 16. Така, този път нито тя ще е първа, нито аз. Бъркаме едновременно. Хвани си едно лище. Хвана ли? Вади. Да видим. На мен ми се падна най-голямото 16 на 16 Барби къща, на нея средното 8 на 8. Красота! Ето ги лищата, които се паднаха, подредили сме ги, това са нейните и това са моите. Ето че вече сме в Майнкрафт, също така успях да намеря пустиня, която е до океан, така че ще бъдем съседи. Също така не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на абсолютно всичко в Озон.бг, а линк към него ще сложа долу в описанието. Преди да започна обаче, ще си маркирам територията, така че да знам докъде мога да строя. Тя няма право да гледа докато строя. И съответно аз нямам право да я гледам докато тя стори. Нямаме право да гледаме от интернет или да копираме други постройки. И най-важното, времето. Имаме право да строим минимум 10 минути и максимум 20. Тъй като аз играя Minecraft от доста дълго време и като цяло съм по-добър от нея на компютъра, ще си дам зор да я направя за около 10 минути. Това ще бъде едно наистина голямо предизвикателство за мен да направя Барби къща за 10 минути, но ще дам всичко от себе си. Друго, което е много важно, преди да започна, нямам право да си подготвям материали, така че нека започваме, всичко ви е ясно вече. 3, 2, 1. Така. Ами, аз мятам да я направя от кварц и естествено да използвам нещо като лилаво и розово. Нека видя кой материал се доближава най-много до розовото. Може би ето този по средата. Така че него ще използвам. Добре, започвам с вдигането на къща. Нека преброя обаче купчетата, защото искам да бъде по средата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. И с тези двете стават 16, което значи тук на седмото може би 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 и това се пада 7. Добре, тук ще бъде значи вратата на моята къща. От сам започвам да издигам ето тези колони, след което отгоре искам да използвам ето това като прак на вратата. Започвам и да конструирам къщата лека по лека с ето този материал. Нека видим докъде ще стигна. Мисля, че насам е достатъчно за момента. 3 на там. 1, 2, 3 насам. След което ще дам още 2 назад. Нека го правя едновременно, за да не объркам нещо. 1 напред и 1 насам. След което общо
4. Така, едно на тук, едно на тук. Общо 4, едно, 2, 3, 4. Пак влиза навътре. И сега от тази страна смятам да го направя ето така. Всъщност, ако го оставям тъй, ще стане по-добре май. Не знам, сега ще видим. Опала. И тук ще ги съединим. Може би ще направя две криви тераски от тази страна и от тази. За жалост няма да има място за двор, въпреки че това е най-големият размер, който ми се падна. Другият път, ако правим такова предизвикателство, може да добавя и още по-големи размери. Но тогава вече ще трябва малко повече време. Така, да видя къде ще ми бъдат нужни колони. Ето от сам и от сам. На тези по-основните места. Тук за момента ги вдигам на нивото на тази, как да я нареча, основа. Тук, тук и сега на ъгъла. Але, хоп. Нека започнем с пола. Ще го направя ето такъв. Това е много готин пот, между другото. Ако не знаете откъде може да си вземете този материал, това е от Enda. Само че ще ви бъде малко трудно, но няма значение. Нека започнем с слагането на пода. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into... Така, ето че пода е готов. Сега започвам с вдигането на стените на къщата. Хоп. Като цяло отвътре ще стане малко тесничка, понеже смятам да направя и втория етаж. Опала, ето че стената е вдигната. Тук обаче ще се наложи да направя дупка за терасата. Някакво ето така. Ох, ще ми бъде наистина трудно да правя и от двете страни и да се получава симетрично, но ще успея, мисля. Ще използвам тези кварцови стълби за изхода към терасата. Хоп. Ето така, от тук, тук може да се сложи цветенце. Външната тераса всъщност може да я направя с същия цвят. Ето така, то не е точно тераса, но няма значение, тук ще има огради. Сега и от тази страна така да го направя. Хоп, сега няма да използвам оградите за ограда, ами ето тези железа. Ето така, няма и да ги прилепвам, за да изглежда по-добре. Всъщност, не, какви железа, какви 5 лева. Това е Барби къща, бе, така прилича на затвор. Ще използвам тези стъкла, така е малко по-женско и по-модерно. Другото, което трябва да направя е, да речем, ето тук. Сега да направя тази окраска, която да доукраси моята къща. Така, наляво надясно, наляво надясно. Хоп. Олеле, на мен ми се зави свят. Всъщност тук ще бъде добре, ако и двете сочат на тази страна, че някакво става несиметрично. Сега насам. Насам. И какво? Защо тук съм почнал? Това трябва да е насам, след което и това да бъде насам, пък тези вътрешните така. Окей, малко оплесках нещата, но ги оправих бързо и в момента е едно към едно. Друго, което трябва да направя е да ги свържа тези ето така. Хоп, слагам тук, слагам тук. Тук какво ще направя обаче? Нещо зациклих. Ще ги оставя така за момента, защото не ми хрумва някаква идея. Сега
да сложа вратите. Какви врати имаме? Оле-ле, те на нищо не приличат. Ами, ето тази врата ще бъде поставена. Само че трябва да сложа това. Поставям тези врати и готово. Та сега ще се заема с вторият етаж, който смятам да бъде толкова висок. Така, хоп, нека го оформя първо. То формата му ще бъде някаква кривичка, но няма значение. После ще трябва и да го дупча, защото той ще бъде нещо като кула, ако мога да го нарека. Ето така. Отгоре покривът ще бъде завършен с слабове. Нека ги открия. Кварцови. Да, нека бъдат кварцови. Ето така. Хоп. И за нагоре от тях ли да използвам? Или по-скоро не. Нека бъде от ето. Не, чакайте бе. Ще го направя с някакъв друг цвят розово. Този ли? Този е малко по-тъмен. Добре, трябва ми по-светъл. Кой? Кой е по-светъл? Мисля, че ето този, но той клони малко към червеничкото. Добре, ще го направя с по-тъмния. Трябва да се откроява по някакъв начин, но и не трябва да бъде чак пък толкова открояващо. Сега издигаме така. Нагоре една кула. Ето така. И това малко ми прилича на къща на някой римски император. Но аз я смятам за Барби къщичка. Издигам две колони от сам. Опала, тук е едното кривна. Издигам и от сам. Хоп. От задната страна няма. Сега тук хубаво съм оставил тази дупка. Ще трябва да направя и отсреща една такава огромничка. И отзад също ето така. Защото както ви казах, това ще бъде по-скоро като кула. Влизам да търся стъкло. Ето го. Топавям отсам. Хоп. Аз нямам много идеи за Барби къщички. Все пак съм момче. Така. Как може точно това да ми се падне, не знам. Но, късмет. Хоп. Сега и от тази страна. Плюс, че когато времето ме притиска и трябва да бързам, не е много хубаво. Тук мога да го използвам като тераса това. Да. Стана добре. Не знам откъде обаче мога да направя входа към тази кула и затова ще остане без вход за момента. Ето така, изолирана. Като сега слизам, за да оправя първият етаж. От тук има малко пространство, но това няма значение. Чакайте, ще сложа вратите от вътрешната страна, за да го няма това пространство. И сега ще се заема с обзавеждането. Какво да добавя? Нека разгледам какви декорации мога да наблъскам вътре. Ето цветя, например. Знам, че всички жени обичат цветя и после карат мъжете да се грижат за тях. Ще добавя две до входа. След което ще измислим някакво сладко диванче. Което от какво да бъде? Ами нека си бъде от дърво този път. Ето тук ще го направя. О, не. Трябваха ми стълби обаче. Ето така. Сега ми трябва фрейм, за да направим на лакътниците. Ето така. Точно срещу вратата, но това няма никакво значение. Какво друго можем да добавим? Понеже знам, че Габи винаги обича да има килимчета. Затова ще добавя едно ето такова килимче. Хоп. О, стана прекрасно. Друго какво мога да добавя? Някакви честове, защото в Minecraft честовете просто са задължителни. Хората да си прибират нещата. Нека проверим какво друго имаме тук. Оле-ле, оле-ле. Ами ще лепна някакви картини. О, паят си за Барби къща. Не, защо два пъти паях, бе?
Защо само зловещи картини ми се падат? Ще останем без картини. Оу! Сетих се, от тук видях, нямам осветление. Добавям два торча от сам. Един тук и един тук. И стаята светна. Тъй като не разполагам с много време, до тук ще оставя тази стая, а сега се качвам горе да довърша това, което реално ще бъде и спалното помещение, така че трябва да ми... Оу, добавили са цветни легла в Майнкрафт! Найс! Едно Барби легло, което да бъде двойно естествено. И ако скочиш, най-много да си счупиш нещо на него, но няма значение. Не трябва толкова светли лампи на барбитата, за да не ослепеят. Така, ще добавя редстоун лампички. Не са лампи по принцип, но няма значение. И това е, понеже малко минах времето, което си дадох. Ще приключвам до тук. Това е моята Барби къщичка. И така, ето че аз подготвих нейната арея за строене. Има право да строи единствено върху стъклото. Това отстрани е заграждение, което е по-голямо от нейният размер. Тъй като тя не знае всички материали в Майнкрафт, и давам право да си избере тези, с които ще строи, за да не се бави докато строи. Така, готова е и започваме след 3, 2, 1. Давай и аз си лягам. Тъй като явно за 20 минути тя не успяла да направи етажите и лобито, и давам още 10, така че захващи се за работа, искам да видя сграда от теб. Тъй, от теб искам тук да направиш една рецепция и поне да разграфиш нагоре етажите и да добавиш още някъде. Не, всъщност така става. Само да разграфиш етажите и да си направиш лобито. Давам ти време. И така, нека видим нейното сътворение. Добре, справила си се с етажите. Както чух, имаш и клиенти вече. И то на най-горният етаж, вау, той е най-скъп. Опала, рибки, тъй като гледам, ще ти изядат основата. Така, това е лобито, добре, харесва ми, горе-долу справила си се добре. Има на къде да подобряваш своето строене. Не по-точно за това как строиш, а за скоростта. Хора, сега всичко зависи от вас. Дали този небосъргач ще спечели или моята Барби къща, която е нападната от зомбита. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, искате още такива предизвикателства, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!